истинско удоволствие, защото това е любимият ми момент от всяко едно тържество. Чакам някой да си, т.е. първи някой да си поръча Рико Шоу. Този първи беше ето това момче. Ето го, младо женеца. Браво, и браво! И сега искам да ви кажа, че настъпи време да направим Рико Шоу. Рико, бед, готови ли сте? Това е шоу. Шпикер, може ли да кажа нещо? Да, може. Продължавай. Шо, като говориме двамата и нещо яко се получава. Телефония шунов. И така, скъпи гости, за мен истинско удоволствие да кажа на всички вас, че време е за Рико Шоу! Айде, Рико, бед, едно, две, три, Рико Шоу! Рико Шоу! Рико Шоу! Курато, ти си! Значи, младежите, извиняваме се, но хората не може да си гледат добре работата. Значи, тази вечер просто нямам думата. Отидете на другата зала, първа зала. Там е по-свободно. Айде, продължаваме с поздравите. Бате, не можеш да ги изгониш без микрофон. Не мога да ги гоня, не мога. Не мога да надбивам. Давайте, Рико Шоу продължава! Рико Бен, искам да се раздадете. Ако обичат двете китари, плътно до бурето! Ще успееш ли? Бурето да пусне прахосмукачката, ама да вземе парите от земята, без да ги докосва и да ги даде на Веско. Не знам колко ще успееш, Буре. Ако не успееш, връщам ги, да знаеш. Господ с него, Господ. Ако не успее, ги връщам, няма какво. А ако ги взема, още 50 ще сложиш тук. Ще ги взема с малкото, ето с това. Кои тези ли ще вземеш с малката или следващите? Да чуя! Следващите! Окей, може ли там място при Веско да направите, че трябва да ги даде на Веско? Ако не успеем, не знам. Опа! Ние! Добре! Рико!
зали. Аз много искам да е точно в този момент тук при своите деца и най-вече при Рико Бен. Айде, Сали, очаквам те! Яша Рико Бен! DJ Сали! DJ Сали!